Из Претория се движим, бяхме в къщата на Пол Кръгер. Не направих видео, защото беше доста тъмно вътре. Този рад не прави видео в тъмни условия. Много. Ето Джакаранди, няма да стигаме в момента. Магазина, ако трябва, ще спрем някъде, но не в момента, по-късно. Okay, the Supreme Court. Where the judges. Okay.